си правим нашия празник. Празника на основателите на град Димитровград, на безброй млади хора, които с ентусиазъм са дошли тук да изградят този прекрасен град. Нашата работа е да създаваме условия на хората от третата възраст да се чувстват удобно, уютно, а те вече да си правят програма, с която програма да обикалят страната. Така са западните пенсионери. Надявам се, че ще дойде време, в което и нашите, българските пенсионери, да го правят. За сега в страната, нали, господин Митев, пък дай Боже след време и в чужбина. И няма нищо по-ценно от това наистина да пазиме тази история, да я пресъздаваме и да я разказваме на децата си. Едва ли има град, който да е изграден от гола поляна. Ние сме най-младият град, не само в България, но и в цяла Европа. Винаги съм казвал, че историята трябва да се помни, да се почита и да се уважава. Винаги съм казвал, че не трябва да се отричаме от историята, каквато и да е тя. Нищо по-ценно няма от това да я помним и да я разказваме на децата си. И това, което правят нашите приятели от този клуб, е именно да пресъздават една малка частица от онази история, историята на създаването на Димитровград, с запалването на този огън. Благодаря за това, че пазите традициите, благодаря ви за това, че ви има. Знаете, че в мое лице винаги може да намерите подкрепа. В момента подготвяме един проект по трансгранично сътрудничество с Гърция. И в този проект сме заложили много сериозна сума, с която сума ще бъде изцяло обновени всички действащи пенсионерски клубове на територията на общината, с ново оборудване, с нови мебели. Там, където има възможност, ще поставим и фотоволтаични системи. Това ще е нещо допълнително с техника, с телевизори, с всичко останало. 1 200 000 е стойността на този проект. Дай Боже да бъде одобрен и в следващите месеци да започнем реалното изпълнение, защото наистина, отново казвам, няма нищо по-ценно от това хората, които са отдали живота и здравето си, за да го има този град, да получат необходимото признание. Viva